Ще покажа за хората, които предпочитат да управляват дистанционно запалването на двигателя на своя автомобил сутрин рано, още от леглото, като по този начин включват двигателя, запалват го и двигателя се затопля, а пък купето се затопля. По този начин, чрез смартфони с GSM модул, може да избирате номера на GSM модула и да управлявате запалването на автомобила дистанционно. Ще ви покажа как с избирането от смартфон избираме запалване Peugeot и по този начин изследва процес на избиране и запалване на двигателя. Двигателя вече е запален, двигателя се отоплява и затопля и съответно и купето се отоплява. По този начин, когато вече сте готови да отивате на работа или по други задачи, двигателът ще е загрят и купето ще е затоплено. По този начин, с помощта на GSM модул, с SIM карта и с смартфон или обикновен GSM телефон, може да си включвате запалването на двигателя. Сега ще ви покажа как с избирането по същия начин на номера в SIM картата през GSM модула ще загасите двигателя. Двигателът вече е изгасен и колата вече е в спокойно състояние. По този начин, дистанционно, може да си включвате двигателя през зимните периоди, когато е студено, да затопляте двигателя и да затопляте купето. Същото се отнася и за летните периоди, когато е горещо. По този начин може да охладите купето, за да се качите в нормална температура в купето и да отивате на работа или по други задачи.